Хора, това е втори епизод на нашето оцеляване, Майнкрафт оцеляване. Стигнахме до една мина и... Ти го чупиш с каменна кирка, то трябва да се желязна. Аз нямам. Ела тук с нещо. Трябва да ми направиш желязно. Ето тук има лапи. Това може да... С каменна? Да. Тоест дървена можеш. Не. Може. Не може. Може. Лад едно ми даже 6. Бро, естествено, ще пробваме с дървена. Ето продолу има още. Направи една желязна кирка, къде? Ми дай ми 6 камъна. Имам вече стак. Колко камъни? 6, 8. Имам стак айрон. 11. Да. И сложи един красен тегъл. Но Кико, аз вече няма да събирам такова айрон. Няма да събирам повече айрон. Имам стак айрон. Сложи едно. Дай ми желязо, чакай, само едно желязо са за мен. Не давам, че едно, чакай да сме. И хора, върнахме се, звъннаха ми, извинете. Ах! Мали, златото да падне. Опа! Едно злато падна в лавата. Ах! Защо не ми замерите? Аз не излизам. Диаманти! Да, бе! Браво, браво. Богати сме диаманти, yes. Втори епизод диаманти, хора. Диаманти! Аз умирам нещо там. Да, умираш. Yes, бе. Почакай да ти дам това, Другото ми желязо едно. Едно. Чупи едно другото. Едно там да е. Ти колко имаш, бе? Не, всички сега ще ви кажа колко. Ами ти го почи да правиш, не. Дай ми колко. А още път му дадеш. Добре, диаманти, но диаманти май. Да, но диаманти. И хора, диамант. Втори епизод диамант. Много бързо се развиваме. Много бързо се развиваме, хора. Ето. 6. Аз ще ги взимам. Не, че. Да не умра. Обаче аз искам. Аз ще ги взимам, ще ги направя всичко на нас. Ти ще направиш цяла броня за тебе. Не бе, ще направя кирка една и на тебе и на Алекс. Абе, аз имам кирка. Аз имам стак айрон. Ти ще направя 2 кирки. И едно диамант. Направи честна и ти гащи на гащи. 2 гащи и една кирка. 2 гащи. 2 ли са весе? 2 гащи. 2 гащи. 2 гащи. Стефче, 2 гаща ли са? 2 гаща ли са наричаме? После да се пишат сега. После ще отида да ги взема. Много тъмно, хора, много тъмно, не мога да видя нищо. Айде, запушвай! Айде, запушвай. Къде? Злато! Стефчо, имаш ли желязна кирка? Не още. Отиди да вземеш желязото и на ела тук. Чули, Стефане, бъри желязото ела тук. Имам 4 вече. 8. 4 вече. Прави 2. Аз мисля да излизам от Няма него. да правя 2 кирки. Никой няма да правя 2 кирки. Защо? Нямам пръчки. Да. Като нямам пъчки. Аз идвам. Дай. Колкото пръчки имаш? Кой левел си? 2 кирки ли си? Стечо, кой левел си? Втори. И ти като мен, бе. Аз съм по-голям от вас. Кой? Трети. Я? Браво. И аз съм трети. Тук що стана трети? Да. Кико, 2 кирки правя. Една, 2. Идвам. Нещо се бъгна пак. И добре, хора.
хора. Мисля, че направих само една кетчуп. Мале, щях се лепна. Как щях се Не лепна? върви само наляво надясно. Ти горе да запуша това нещо. Къде има злато? Ще Аз ще запуша взема. всичките. Колко го запускаме? Колкото искаш. Ние ще направим вече. Аз съм още с дървен меч. Аз също съм още с дървен меч. Аз капеле. Те колко позволи има? 6. Аз съм 23. Колко диаманта имаш, Аро? Един. Разкопа ли? Отстрани. Да. Няма нищо. И къде си е? Къде че виждам не така? Нем така. Ма къде нагоре? Нем така. Половина. Фурно ли си печка ли си? Не, нагоре съм. Фурнаджийската печка е Как газ. ти казах? Фурнаджийска лопата е. Фурнаджийска печка. Аз съм четвърти Аз не левел. знам къде си, къде да вървя. Нагоре, ще ме видиш. Ще ме видиш, бе, Стефане, ще ме видиш. И мен. Взимам ли печката? Не, бе, не взимай. Взимай, разбира се. Чупай. Крафтинг тейбъл. Крафтинг тейбъл е мой. Ти излива ли на печката? Не. Повърна. Колко лято имаш печка? Аз имам... Колко имам? Знаете. На мен ми трябва гащички и честплейт. Колко желязо ми виж, че имаш? 16. Аз. Теба. Аз имам 50. Ама Кико, как да изгледа сега? Къде да върва? Покажи ми. Нагоре. Хора са... Как нагоре? Хора Аз са... нямам кутичета нагоре. Пак ти, бе! Ти си много течува. Чисто, бе. Хора са върним след малко, защото на вас сигурно ви се чака за този стайл и до след малко. И добре, хора, върнахме се. Изтекох малко айрон, да сега тръгваме. Аз мина. Извинете, че ми е запушен. Гледай, всички смъртват тук. На мен не си ме запушен. И на мен не. Сега отиваме да купим москвич или лада. Ще купим ли москвич? То няма. Ах, няма. Той има водата по само. Железото. Стивчо, не, бе, това е моето железо. Да, аз вървях нататък, бе, пак. А точно там има дупка и там помисля. И че ма удари, писме. Чакай да взема това. Майка ти да има. Паднах от високо. Не. Но паднах близо до лава. Не, да оцелееш, защото си с диаманта. Аз сега ще бъда. Какво ще направиш с диаманта? Ще си направя една лопата. Ох, да. Аз съм много тъп майна. Вместо да слагам дърво, аз слагам факли. И без факли стана. Дали? Аз излизам от мината. И отивам да излиза от мината. Ние няма да излизам. Тоня, как се скачи нагоре? Аз имам 4. Как се скачи нагоре? Аз само тебе ще следвам. Викам, това са диаманти, пак то камък много ме заприлича. Оле, сега си то бутна дал. Аки, къде си то бутна дал? Ще да, е. Но бутнем куми и който може да така. За това ги железки. Аз имам желязо. Кога ще нападна? Стечо, удари го да падне. Няма, бе, ще ми закара. Ще се кара. Железки да го... Не, ма бе. Та пак сега я ще удара. Има железо.
Спаунер. Ще запали долу. Какво има? Спаунера, спаунер. Боже, ще направи. Газ късметите имам. Толкова много спаунер. Как се кръст? Сега ще кажа на какво е това спайне. Спаунер. Спаунер е на паяци. Знаех да сте спайдер спаунер. Честовете? Човекто няма чест. Аз имам 57. Говоряваш на майка. Не говоря на тебе. Надявам се. Още ли? Аз намерих спаунер. Какво има? Чест нещо. Да, 2 честа на зомбита. Какво има? Печения има хляб и уит. Стефане! Тук има желязо. Дай ми го! Който взе. Чуй, дай си ми лапче. Ще го дам били за бойка, так, момиче, бе! Аз сега нямам как се качи нагоре неговото. Сложи го в честа направо. Няма, аз го говоря. Взимай го. В моя спаунер стегна лава неговото. Готово. Вели му? То само две му ще дам. Айде, вземи го. Ще я взема. Тук и храна не ми дава. След малко ще свърши и втори епизод. На уят колко минути? Ами, 11 минути. Знаете хора, аз не мога да качам повече от 30. 15 минути. Защо? Аз мога да качвам над 30. Да, добре, не можеш. Ще избяга някъде. По-нататък ще може и повече клипове да качам. Аз се качвам нагоре, аз не. Ти кога се изгубих в тъпата пещера. Аз се взема. Навънка. Къде? Абе, аз още не съм излязъл, знаеш, ма съм на път да след. Не сега се изгубихме. Не сме там. Аз излизам. Ти знаеш ли аз къде съм? Вънка е тъмно. Аз съм пробвам да се кача нагоре. Аз съм отвън. До езеро ли си? Що знаеш колко езера има? Къде? Аре, Але, да сте писате. Аз от вас се пробвам. охо, какво? Виж, доста си задрямала. Аз виж къде съм. Охо. Пише. Да, не знам, някакъв покана сигурно ми иска. Аз се качвам в купчето нагоре. Много без теб. Аз ще кача нагоре някой да ма... при мен има река. Оле, Кико, виж, аз изелях, бе. Майка ти. Еба, това е така голям, това е... Иска. Алекс, отиди на мястото, където беше ти в момента. Аз излезнах. Добре, сега ти. Не си там. Не си там. Но таки. Плагна ми. Има 10 метра. Алекс, може ли нещо почи? Где да го знам кой е? Измисля. Искането на сървър. Направи, Алекс. Да се мене. Защо не ми изписва? Ти спиши. Не ми изписва. Скона. Стефан е в играта още. Този си интернета. Имам. От този интернет. Не, от баба ти. Разбира се, че от тоя. Изтъркай си тия нещата и пак влини. Не, деде. Няма нищо да хване. Аз така правим и става някой. Имаше диамант в единия път и 3. Без хак. Абе, за какво не ми излиза? Какво направи? Излезе и влезе пак. Моля ти се. Не може, хора, това ще е за днес. И аз ще гледам. Благодаря, че гледахте клипа. Абонирайте се и ще видим. И